Вдъхновяваща, красива, талантлива, тревожна, чувствителна, ранима. Космична енергия. Мой приятел. Има глас и то какъв. Сатирична, драматична, с топло сърце. Играе каквото и където си поиска. Обичаща, подкрепяща, разбираща. Плете, лекува, учи се всеки ден. Самоусъвършенства се, дори когато спи. Понякога е огнено слънце, понякога е непредвидима буря. Тя е майка на Елица и съпруга на Васил. Това е усещане за Силвия Лулчева. Обичам те, Елена. Чудесен некролог става от това. Да, така, когато знаех си, че ще го кажеш и аз се вълнувам много. Виждам и се постарала до такава степен, че наистина ме респектира твоето отношение към света, защото знам, че това, което ми е най-ценно от всичко, което каза, е титлата "Твой приятел". Айде, почваме с сълзите така. Знаех си, тренирах се няколко дни, за да не се случва това. Така. Но още дълго ще газим по тази земя, така че може да ти омръзне. Сега за сега те вълнува и аз ти благодаря наистина, защото това, което мен ме възбужда и активира в твоята компания и присъствие е отношението ти към света и за това съм тук. Нямам никаква друга рационална причина на този ден да съм в твоята компания, освен светлината, която ми носиш, когато дори мисля само за теб, и отношението ти към света, от което аз лично крада ежедневно. Защото аз мога да бъда и много кисела и зла, както се каза вече, но при теб това го няма и ме очарова и го много харесвам. Добра, много дай сега луда. да кажем Айде нещо да почваме лошо. да си правим комплименти. Да не, нищо лошо няма да кажем. Искам да ми кажеш следното. Усещаш ли се ти на своето място днес? В къщи, в театъра, като майка, като съпруга, като дъщеря, като сестра. Искам това да ми кажеш в днешно време. Еленко, сега, ако съм се усетила някъде на място, със сигурност са местата, от които вече съм си тръгнала. Аз не съм бавна вода. Особено когато вода се застои дълго време на едно място, тя се замирисва, тя се превръща в тиня. Приятно ми е да не ми е удобно, макар че непрекъснато се стремя към някакъв относителен комфорт, защото имам нужда с напредването на възрастта от такъв. Но когато имам камъче в обувката, се опитвам да си обясня на какво ме учи. Трудно ми е. Много публично и демонстративно показвам кривия си характер, когато реша да се бунтувам срещу нещо, но то обикновено винаги е само срещу мен самата, защото никой не ти е виновен, даже когато ти е виновен, пак не ти е виновен. Няма място, на което да не се чувстваш комфортно и причината да е в дадените обстоятелства, причината винаги е в теб. Добре, усещаш ли си силата днес? Ако се върнеш 20 години назад, Силвия, има ли нещо, което ти липсва от нея тогава? Защото аз те познавам отдавна, но не чак толкова отдавна. Ще кажем и въобще как тръгна нашата приятелска връзка. За всички, на които им е интересно всъщност да ни гледат и да ни слушат. Ти не се даде лесно, аз много я охажвах. Но има ли нещо от предишната Силвия, нищо не искам, което е подобрено, което е отработено, което ти липсва или харесваш сегашната? Никак не съм внимателна и щадяща към своето минало. Нито го архивирам, нито го пазя, нито го пиша в тефтери, нито съм ревнива към снимки, към някаква история, към биография. Даже често пъти се шегувам, че към Боже, аз като умра няма коя снимка да ми сложат. В смисъл... Аз имам много. Аз ще давам, а не се знае реда какъв ще. Въпросът е, че не гледам назад. Единственото, което... Даже и напред много не правя някакви планове, петилетни, някакви далечни чертежи, които да ме възбуждат и да ме държат в тонус. Общо взето съм сега с днешната задача, с днешния ден. Контролик съм и това вместо да се лекува, се засилва. Но сега, нали, не сме на
психотерапевт. Не, разбира Ще си се. оправям тия неща. Аз много се старая. Защото Вкъщи много внимавам, но се изпускам понякога. искам Просто да характер. усетят хората, които ще слушат този разговор и би им било интересно. Искам да усетят теб самата. Защо мълчиш? Какво криеш? Какво се случва зад колисите? Какво искаш ти си Зодия Дева? Какво искаш да подредиш в себе си, в света? Защото тя наистина иска да подреди целия свят, ако може и всички около нея. Тоест, това малко да бръкнем в тая душевна Силвия, която на мен ми е много интересно и аз познавам, твърдя, че познавам. Имам привилегията да се разкривала пред мен, но искам мъничко само да подскажем на хората, защото... Това, което най-точно ме определя, е, че аз съм човек, който обича да се грижи. И другото, което смятам за привилегия, но което категорично е в мой ущърб, аз съм племенен играч. Аз се грижа за племето, за отбора. Не тичам сама. Не съм със самостоятелна концертираща дейност, нито съм художник в ателие. Аз съм в отборно изкуство, даже щях да го нареча спорт, защото то е доста тежко. То е бягане на дълги разстояния, щафетно. Всякакво, с препятствия, прескачаш хора, пиеси, режисьори, говеда, тъпани, художници, всякакви кретени. И през цялото време всъщност прескачаш само себе си, защото то е, както казваше моят учител Стефан Данилов, то е човекознание, актьорската работа. То не е да, талант е, да, някаква форма на изкуство, но поради неговата тленност той изчезва в смига, в който се ражда. То не може да бъде повторено, не може да бъде разказано. Може би се родее единствено с секса, защото тя няма как да повториш нещо или да кажеш, може ли сега като миналия път да дадеш същата реплика, защото много беше ми хубаво. Така да това са нещата, които наистина ме определят. Но в желанието си да направя света според себе си по-хубав и да обгрижа някого, който дори не ми е поискал това. Аз така безапелативно и остро му налагам моите представи за правилно, нормално и най-вече за здравето. Аз винаги само за тази тема се го ли намесвам. правиме всичките? Не, аз съм доста нахална и хората се притесняват и съм доста упорита и така имам доста провали в тази област, но не спирам да се старая и когато някой нещо се оплаква, аз казвам, трети кабинет, втори етаж на еди кое си здравно заведение, търсиш еди кой си лекар и ти решава въпроса. И съм чувала често отговор. Силвия, ти ми отнес всичкото хубаво. Сега аз исках да си се оплаквам и да съм си болен. Ти ми даде решението готово. Намери ми решение. Обичам, най-много се харесвам, когато съм в компания на хора, които ме респектират с светлината си, това светлина е много общо казано, с професионализма си, с отношението си към работата си. Това ме зарежда, заразява, възбужда. Аз се побърквам, искам да им служа, искам да вървя с тях. Ставам онази хубава версия на себе си. Когато усещам съпротива и някаква тревожна негативност, мрънкане, аз, някой, който иска да непременно да бъде само отпред, а не си дава сметка, че по-важно е стадото. Разбира се. Тогава не играя. Тогава ни свира, ни свети. Айде малко да се разходим из живота твоя. Много е хубаво, като в музей. Добре. Всъщност, би ли си озвучила собствен музей твой с твоя глас? Вчера бях в Габрово, в интерактивния музей, в който Стефания Кочева е заснета, но тъй като тя е била много болна по време на снимки, след това аз я озвучих. И влизам, слушам си вече моя глас, те си казват, заповядайте, вие сте си от дома си, аз съм си в моя интерактивен музей. Разстроих се много и мисля, че това е причината за по-острото акутно състояние здравословно, в което се намирам, защото емоциите винаги определят състоянието на тялото. Категорично съм стиснала зъби да не се разстроивам, защото вчера плаках достатъчно. В този музей съвсем набързо и много накратко хубави хора, които са го създали, показват как за 60 години в Габрово са построени 240 фабрики. От работещи, мислещи, търсещи, проспериращи, интелигентни хора,
някои от които са били с образование втори клас. Идва 9 септември и този филм свършва дори без финални надписи. Защото много от тези фабриканти са завършили живота си в Белене. И дори в Габрово е било забранявано да им се споменават имената. Липсата на памет, уважителност, приемственост и продължение на добрите истории е една от тревогите, които ми причиняват бръчки и ме състаряват преждевременно, защото любов, труд и постоянство е девиза, който българският Рокфелер и който сега е девиз на града, оставя в наследство, защото милионите му са усвоени не по предназначение. Има много стройно завещание, но държавата ги прибира. Така, използва ги за нещо. Надявам се. Добре, Силвия, кажи какъв е проблема на днешния ден? Проблема на днешното човечество. Проблема на какъв свят ще оставим на децата ни? Ние с теб си говорим много често. Той дали ще е по-лош от този, в който живеем в момента? Елена, града, в който аз съм родена и ти също, се променя за добро, може би не с темповете, които искаме, но явно в рамките на човешкия ни живот няма да го видим съвършен и не в това е смисъла. Смисъл е в пътя, който извървяваме през това време, но за да не става много сериозно и много умозрително, в края на краищата трябва на всичко малко по-леко. Аз осъзнах, може би греша, склонна съм да вляза в диалог, най-вече с теб, защото ще бъде и приятно, че основният ни проблем е невежество, неграмотност. Това е злото. Злото като дявол, той не мога да си го представя на нито струга, нито с опашка. То е тази нечистоплътност на неграмотността. И нямам предвид букви. Може да знаеш 7 езика, може да си изчел. Така, да. Това е неглижирането, пускането по Не. Има хора, които четат и се интересуват, но те се кръстят на грешна църква. Те имат заблуди, които са отвели първоначалната причина за идването им на този свят в съвсем друга посока. Било материална, било това да лъскат и изнасят егото си малко по-нависоко, малко по-напред. По този начин компенсират разни други липси. Но ние не можем да виним хората и да ги променяме. Приемаме ги такива. Ние сигурно също, даже 100%, нито сме светици. Грешките по пътя, това е... Грешки на растежа, Еленко. Грешки на растежа, липсата на респект, липсата на водачи, на лидери. Все едно да си бием децата за това, че растат с грешките си. Даже напротив, трябва да ги поощряваме. Въпросът е, че аз очевидно нямам тази приятна нервна система, която да издържа непрекъснато всичко, защото им чуш, че едно и също повтарям. Но това означава, че аз не съм си научила моя урок, а не те техния. Те са си окей. Хората са си добре. Въпросът е, няма проблем, не съществува проблем, не съществува трагедия. Твоето отношение към ситуацията е трагедия, стрес, болка. Той искаш да кажеш гледната точка. Да. Твоя вътрешен строеж. Тук си на този свят според силвето. И трябва да правиш най-доброто, което можеш да дадеш. И да се грижиш, да си строиш твоята къща, твоя вътрешен мир, така че той да бъде устойчив на вируси, паразити, бактерии, което е ежедневните ни срещи със света. И ако може мъничко повече, да се грижиш за над първа и втора чакра, да се качи асансьора, ако може малко по-нагоре. Да. И много се радвам, че тук е така оранжевко, защото това, нали, оранжевото според буддийския храм е на вече духовното израстване, наистина. Айде като говорим за уроците, за учителите, за духовното израстване, малко да върнем назад нещата. Първото ти изстъпване в надвис, ти си от първия клас на Стефан Данилов, който и двамата много обичаме. Изключителна личност, мъж, човек. Айде ми разкажи първото ти впечатление, когато отиваш и кандидатстваш. Разочарование. Да, това е нечовешко разочарование, защото, нали, Бог се забавлява само с нашите планове, защото обича да ни ги проваля и да вижда какво се случва, когато те не се начертаят по тетрадката. Аз години наред обикалях Раковски и мисля, че причината за непоправимите дупки са моите стъпки, изковани с мечти и надежда да бъда студент там. И много добре бях изчислила, че трябва да се падна в клас или при Сашо Стоянов, или при Гриша Островски.
И изведнъж наближава, беше вече 88 година, Енчо Халачев реши, че трябва да направи някаква нежна революция, пенсионира тези хора и предложил на Йосиф Сърчеджиев да вземе клас. Йоско казал категорично: аз по една басня не мога да преценя кой ще стане артист, кой няма да стане артист. Еврейска му работа, измъкнал се. Обаче Стефан Данилов така с самочувствие и увереност каза: готово, идвам. Ама някой да почне изпитите, защото аз снимам в Русия и някакси, ако може, някой да ги селектира. Така, да подбере, пък аз накрая ще дойда и ще кажа тая, това и тая. И наистина то бяха тая, защото той взе 5 момичета и 3 момчета. Всъщност ти не си се явявала пред него. Накрая на четвърти кръг дойде. И всъщност избра от София само мен. При 2000 жени София, 2000 жени провинция, от 4000 жени той избра 4 момичета от провинцията и от София съм само аз. Добре, когато го видя за първи път, какво си каза? Пред теб е кинозвездата, театралната звезда Стефан Данилов. Застаряваща телевизионна звезда с ненужно самочувствие. Това бяха моите 18. Не мога да го крия, той го знае и даже една от, когато трябваше да се аргументира за избора, той каза: аз, сигурно е видял някакви други качества, но това няма никакво значение, те си негови и си тръгнаха с него. Така, аз заради недоверието. Трябваше да й се докаже. Да й се докаже на Силвия. Ти си ми казвала, че когато си го видя, ма този ли човек ще ме учи на актьорско Откъде на къде? Защото аз много добре знам, София много бързо разказва кой как прекарва живота си. Аз знам, що за несериозен вагабонтин би могъл да бъде. Но да, била съм обект на купища подигравка и за това, че той нито е професор. Стана професор, но не знам кой написа професурата и това стана много по-късно. Той беше преди 50. Но въпреки, че ми изглеждаше възрастен от гледна точка на моите 18. Намирането не ни беше по любов, нито по сметка. Намирането ни беше... чакай да не го притеснявам, но трябва много да му благодаря. И да не развали късмета на Зара, по който търкаля гумите на живота ми. Нещо, което не съм искала, ми донесе много повече от неща, които съм мечтала, желала и чакала. Така че този контролик в мене трябва наистина да го пусна и да приемам нещата, които се случват така или иначе, идват... Боже, благодаря ти. Но, какво исках да кажа? Кое е най-ценното? Да, не е професор. Да, не е академичен тип. Да, няма методология. Да, безкрайно практично е обучението му. Безкрайно като към занаят. Но неговото човекознание ме е впечатлявало до степен, до който съм си мислила, че има и пророчески дарби. Той толкова бързо и толкова леко взимаше температурата на всички, които минаваха през живота му. Знаеше кой какво сънува, кой какво яде, кой за какво мечтае. Дори пъпките, които не виждаше, знаеше къде са ни. И всичко това без никакви разпити и допълнителни... Ето този талант му е нечовешки. Разбира се, той има и други безобразно много качества, но тъй като виждам как бързо и лесно бива забравен и унищожен от времето, защото си останал там, където е бил силен. Такива хора няма с такава грижа към студента. В момента академичното образование не само в България е доста дистанцирано от контакта професор-ученик, студент. Получаваш някакво лице, което там сюрвезира твоите работи, било дисертации, било актьорски задачи, но него го интересуваше не резултата ти, а това колко си пораснал като човек. И когато Елица, дъщеря ми, която не учи в надвис, а получи актьорско си образование навън, чува от студентите си тук в надвис как се прекарват цели нощи в надвис, как се репетират до зори, как се измъчват и как трябва актьор да бъде измъчен, унищожен, съсипан, за да може вече претрепан да докара сок. Да докара сок, нали, от най-доброто на себе си, когато умората вече е изтрила всякакво его и ти само влачиш задачата.
Вика, така ли е било? Викам, Боже, аз направо трябва да върна дипломата. Аз не съм учила такова нещо. Стефан умишлено направи така, че нашата програма да завършва в 6 часа, за да може след това ние да сме в театрални салони, да гледаме спектакли или да отидем на купон. Точно така. За да имате този живот, тази плътност, това израстване човешко. И това, което винаги казваше, да не се затворите само тук. Това е ужас. Общувайте с художници, с тези, които учат сега в художествена академия, които учат сега архитекти. Това е вашето поколение. С тях се запознавайте, с тях работете, с тях се свързвайте. Търсете музикантите от вашето поколение, музиката на вашето време, кое е готиното, кое е модерното. Имаше усет за това. Да, беше визионер. Тук съм. Това съм категорична. Дори в партийните си пристрастия и тази партия, която си го хубаво използва и си го употреби, той пък се даде с пълно сърце, но пък ни изневери, което казва, че е честен и принципен. Но аз така, както казвам, че е забравен, така и той продължава да си е през всеки един от нас, защото няма как. Това, което се е случило, то няма как да бъде изтрито. То вече е част от нашата ДНК структура по някакъв начин. Ние не можем да бъдем различни. И дори когато се опитаме да бъдем различни, знаем, че изневеряваме и това винаги е... Помниш ли първите думи, които ви каза и последните? Когато ви се пра за първи път целия клас? Той след Русия отиде до Америка. Колко умен човек. Боже, е брал. И тогава това беше една друга Америка. И дойде, донесе ни дъвка на всички, любимите ми Риглис. И по... Не 1 цент, май. Аз го пазя още. Не беше обаче 5 цента, мисля беше. Или 2 цента. И каза, ето, деца да отиде до Америка, голяма държава, трябва да се види. То 5 цента, аз ходих 5 пъти вече, нали? Работи стотинката. Дори 1 път и с мен. Да, така. Работи стотинката. Беше много хубаво. Пак беше така в този период на годината. И не е правил, пак да кажа, дълги изречени академични послания. Нямам нито една лекция записана от него. Не съм си водила записки. Щуротиите му помня до една, но те не са нито цинични, не са нито прилични, нито цензурни. Но в тези му щуротии виждах нечовешкия талант да прави изкуство дори там, където го няма и да намира живот дори там, където изкуството е прекалено изкуствено. Добре ли го казах? Да. Но мисля, че е точно това. Ако нещо ми се иска да съм научила, да съм наследила, това е да не взимам нещата толкова квадратно, смисъл, праволинейно, перфектно. Точно в несъвършенството се състои истинската красота. Точно в това, че нещо не е съвсем тъмън. Дефекти, в нещо не е съвсем направено. неравности. А при него тези неща, понеже хората по дефолт страшно му се възхищаваха и вече всичко му харесвах, защото той е иконичен, той нарочно припикаваше разни работи, нарочно обръщаше да бъде смехория и щуротия, да не е героя му прекалено и само героичен, защото такова нещо не съществува. Той също ходи до тоалетната, той също има своите пъпки на газа. Няма как да няма нещо, което да не е... Майка го е раждала, бе. Разбираш ли? И това беше вече талант нечовешки. Харизматичен, запалващ, увличащ, прекрасен. И дори аз съм сигурна, че дори тези, които го мраскат и които му викат тъп комунист, човек, който не е прочел една книга в живота си, който пише с Богом по особено правилен начин, просто му завиждат. Извинявам се, но ми се струва, че съм права. Ние ще продължиме да го обичаме, точно такъв какъвто е. Аз също имам своите причини, заради работата ми с него и то не в един филм и сериал. Ужасната му деликатност, въпреки че той можеше да бъде много експресивен. Да. Но към този, към който е бил експресивен, шумен и обиден, това е от най-голямата му обич. Когато реши, че няма какво да се занимава с теб или не иска да ти спести нещо, така хубаво мълчи, че чак ме... аз, защото след това разбирам защо е мълчал. Защото съм правила грешка. Или пък
е искал да ме пощади от нещо. Когато му казах, че съм решила да напусна Младежкия театър и да отида в сатирата, че съм помолила Калин да прецени дали му трябва не мързелива артистка, за други епитети не казвам, той премълча техния конфликт. Той можеше да ме натовари с това. Той не ми каза. Да, защото мисли за теб. Кое е добро за теб? Кое е важно за теб? теб? Да, можеше да ме ангажира с мнението си. Каза, добре, Чичо, добре си постъпила. Добре е това. И не ме, как да кажа, той не ограбва. Той не ограби никого. Не, и всички ги слага пред себе си, защото знае колко е голям, колко много може да дава. Те няма да му хвърлят сянка. Точно така. Добре, хайде да вървим към секс. Другия мъж. Да, към секс. Точно така. Айде, Васил Бинев. Какво да кажем за това добро момче? Всичко най-хубаво и прекрасно. Най-хубавото е, че той има една изключителна голяма любов, която, слава Богу, обзе душата, тялото му, ежедневието му. Той е човек на... То се нарича работа, ама то при него не е работа, защото той не отива като на работа. Той отива като на църква. Разбираш, той свещенодейства преди да тръгне на работа. Да, обожава си работи факт. По 12 часа на ден, 7 пъти в седмицата. Искрено се надявам някъде от тези часове някой да му предлага нещо по-хубаво. Не, имате работа. Там винаги и завинаги в сърцето му стига. Не съм виждала човек с толкова дълъг, все пак, професионален път, който да отива с трепет в една професия, която не предлага много разнообразие и виsoки творчески резултати. Аз питам за любовта. Кажи ми сега, когато го видя за първи път тези сини очи и чу този глас. О, Мелено, май, хайде. Глупости говориш. Аз твърдя, че аз съм го ухажвала, той твърди, че той ме ухажвал, тук приключихме вече. Няма такова нещо. Аз си го спечелих, но той твърди, че съм негово завоевание и лъже. Но той е покер играч, че си лъже от малък. И какво направихте за първи път заедно? Трябваше да пуша, защото той това много обича. Аз мисля, че ще кажеш, дублирахме нещо заедно. Да. Бяхме на дублаж, да. Но той твърди, че съм казала някакъв много смешен виц. И оттам колко години? От 25, вица? Като виц. 25 години 8. Като виц. 25, 6, 7, 8. Най-хубавото ни е, че не правим от това усещане, че пишем книгата на живота, а го живеем такова каквото е, с всичките му непостригани и неопрани гащи, защото живота не е, особено в една връзка, няма само розовко. И слава Богу, защото не, че ще получиш диабет. Най-много ме освобождава от такива въпроси като твоя. Научното откритие, че решенията обичам, не обичам, искам, не искам, се вземат от така наречената амигдала, която Господи добре, че откриха наскоро. Да се разбере, че тя няма нищо общо с рационалното и че тя не отговаря за правилно, неправилно, редно, нередно, искам го, не го искам, този е добър, този не е добър. Просто тази амигдала казва, цък, това е. И ти нямаш аргументирано, логично обяснение, защо точно този. Сега, ако ме питаш защо не съм избрала някой друг, не мога да ти обясня. Ето сега искам да те питам. Колко пъти, според теб, в живота си може да се влюби една жена? 1000. Ама много силно, разтърсващо. Боже Господи, и може ли влюбването и любовта да бъде винаги чисто, без болка? Заедно ли вървят? Няма нищо, няма движение в света, в природата, което да се случва без болка. Тя е градивно начало. Даже има книга "Болестта като път". Болката те строи. Точно. То не те руши. Така че болката в една връзка не е нейното лошо. Той е от хубавите. По-ме дразнат тия захаросани празници, дето какво правят? Нищо, глупости. Само променят призмата на Кажи ми, коя ти е най-голямата болка? Във връзката? Не. Твоя, лична. Че много бавно се развивам. Много бавно. Искаш по-бързо да се усъвършенстваш. Да, имам неща, които не мога да оправя, не мога да променя, се налага. Но се успокоих, когато един китайски учител, като го питат сега, духовното развитие на човечеството, дали ако го приемем като в рамките на човешки живот,
и да речем на условишени 100 години, на колко години е човечеството спрямо духовното си израстване. И аз се надях поне да кажа някакъв пубертет там, нещо, пъпки, мъпки. 3-4 годишно много дете. Сме малки. 3-4 годишно дете. Малки. И аз и не се развиваме, права И аз съм там. При тези свои 3-4 години, в които обаче имах много хубаво заболяване. Дори май на тебе не съм ти го казала. Не, какво? Аз дори не можех да му науча името, а то се казваше натрапчиви мисли, но аз смятах, че са наврапчиви мисли. Реших, че ще умра. И легнах да умра. Ма сама се диагностицира. Ами не, имаше едно момиченце, което четеше, пък то пък не стига, че малко по-голямо от мен, беше се научила да чете и книги и дали научна фантастика и тя ми каза там за има извънземни, как ще умрем, как ще ни вземат, как тук сега, като пипнем в тая вода, то непременно до вечерта вече няма да сме живи. Прибрах се вкъщи, вече абсолютно убедена, че това е така. Аз много бързо от една детелина прерия, нали, дай ми пиесата и аз вече съм в образа до край. Не, нямам пълно доверие. Пълно доверие. И битам брат ми ще умре. Той вика, да, ще умреш. После вика, бе, глупости, няма да умреш. До вечерта аз вече бях с букета. Добре, и какви са тия натрапчиви мисли? Ето така. И дойдох какво всички си от казваш? работа. Че ще умра, бе. Викам, викайте попа и да легна да умра. Голямо тързание беше, много интересно. И как се излекува? Аз ти казвам, че Господ много се занимава с артистите. Той само с тях се занимава. Тогава нямаше психолози, нямаше психиатри, нямаше хапченца. Не, то е имало, ама са били добре за други дечица. Да. За други дечица. И мама ме водеше с нея на работа, защото аз прескачам трамвайните релси на Дондуков и към не, аз нагазих в жълтата вода до вечера пак. Отидох, мамо, на детската градина, седнах на столчето на Асенчо, сега трябва да се оженя за Асенчо. Няма, добре, ще го вземем. Пълни трагедии. Глътнах кукичките на брат ми за риба. Те го смазаха от бой, пребиха го. Когато той вика, не, моля ви се, вижте, аз имам 2 кукички и двете са тук. Тя ми, като изяде боя. Лъжих си безобразно, само да им докажа, че наистина умирам. Качих се при леля ми, изядох там някакъв бомбон тайно, викам, той има алкохол, ето сега ще умра от алкохол. Ти си готова актриса била, това е изумителна фантастика. Търсих си начин. Ти си влизала просто в както и да е, скъсах им нервите, но защото те не виждат и изход, как да се оправя. Детето не върви на добре. В смисъл, той без това нежелана бременност. Не стига, че се е родило извън проекта. Мисля и лемаво, влачи крилото, нали? Кой ще го гледа това идиотче? И точно така в едно неделно дежурство, което мама даваше като медицинска сестра, трябва да бие инжекция на жена по патронаж. Нали? Не може не може жената да дойде в поликлиниката за инжекция. Повикали са си да бъде поставена инжекцията в къщи. Слушай ме внимателно. Тези хора живеят в нашата махала. Не сме роднини. Но това съпруга ѝ е свещеник, жената е попадия. Той се казва отец Лулчев. Не сме близки, не сме роднини. Но той като така човек в духовното, казва, бе, сестричка, виждаш ми се нещо много огрижена. Какво има? И майка ми рева, вика, бе, детето така и така. Отче, на никъде сме. Ни на така, ни на така. Здрава е, права е, обаче главата ня слуша. И той каза, няма проблем, дай ми нейна дрежка, потниче, бельо. И го донеси в Света Петка, 1 седмица да седи. И вика, аз ще имам грижата за това. След 1 седмица, аз всеки ден питах, кога ще ми го дадете вече? Кога ще ми дадете потничето, да ми го дадете потничето? Дадоха потничето и приключи. Това не си ми го разказал. Не съм ли ти го разказал? Не, изумително. След което те емигрираха в Канада. Аз дори не мога да... Според той не е жив. Да, той не е жив. Би, но да благодариш. Дъщерите му са много по-големи от мен. Но може би при някое следващо отиване трябва да се опитам чрез някои българи. Но те едва ли са с тази фамилия, защото те са жени и са се оженили сигурно за хора с други фамилии. И не мога, малко име не знам. Но ето така. Което означава, че кога 2 и 2 не е 4? Айде. Никога. Даже има такова стихотворение на френски. 2 font 4, 4 et 4 8, et 8 et 8 font 16, et 16 et 16, qu'est-ce qu'ils font? Ils ne font rien, 16 et 16, et surtout pas
entendre. Обърках го цялото, но в момента това ще го махнем. Сме развълнувани. Добре, ще го изрежем. Ще ти го напиша като... Ще ти го изпея, за да бъде негледаемо. Ако искаш, може целият разговор да пуснем музика и само да ни гледат движенията. И да плетем. Като казахме плетем, искам да покажа какво съм си сложила. Тя тук. не я носи, Това е специално от Силвия Лучева за мен направено. Даже има нейните инициали. Да, отдолу. София Лорен, бе. Да, София Лорен. И тя е, ето, Силвия Лучева, моля. Или Селма Лагерльов, каквото искате. И е страхотна, аз ви казах. Просто това е такъв космополит, такъв човек. Кажи нещо смешно за нас двете. Много обичам Елюто, а на мен ми го спряха докторите. Така, и трагедия. Кажи нещо, като пътувахме в... Ти гледам, че нещо стърчи. Да, видях, като пътувахме в Щатите. Кажи нещо. Между другото... Елена се пропиля цял един хубав ден в Америка, защото си блокира телефона, беше на голям смях. Не, аз искам да кажа, че един от най-хубавите, светли и толкова деликатни и толерантни хора, с които мога да пътувам, това си ти. Може би други няма да имат такива спомени, но аз с теб имам изумителни спомени да отидем в Щатите, да обиколим толкова много градове на абсолютен юруш, толкова трудно с реквизити, с представления, и с мъже примадони. И с мъже, да. Те се оказват по-суетни и по-примадони от нас, но хайде да не засягаме колегите. Защото са сладки иначе. Защото са сладки и си ги обичаме и са много талантливи, пък таланта прощава всички други недостатъци. Това исках да ти... Да. Исках да ти кажа и сега в нашия разговор, че аз обичам да пътувам с теб. Обичам да летя с теб. Обичам да се разхождам с теб. Коте, там се проверява наистина кой колко му е бушона. Но сега трябва да кажем, че сме изпали заедно в Париж. Да, вярно е това. Колко хора си спала в Париж? Спали сме на едно легло в Париж. Бяхме на страхотна опера, гледахме страхотен балет. Нечовешко беше, наистина, Елена. Елена. Това застанахме на един въздуховод под земята, без да знаем, и целите ни ропли се дигнаха и всички ни видяха като гащите бялото в слънце Париж. на пустинята. Всички поли бяха. Обаче беше нечовешко. Аз току-що си бях оперирала носа и бях го натъпкала с нечовешки кремове, защото трябваше да се лекува тази преграда, която аз избягах от болница да идем на балет в Париж. Нали? Пълно на идиотия. Викам, Елена, то ще е едно сумтене, а Елена спи като ангел. То не се разбира, че има човек там. Аз сумтях, но не знам, че все пак... Слава Богу, мароканците отвънка бяха по-шумни. Също така Силвия е човека, който ме води по най-безумните неща за ядене. Нещо, което ме изважда мен от обувките. Например, на места с табли. Да. Аз от ученическите ми години не съм била на стол. И тя казва, сега ще заведа в страхотно заведение. Във Варна. Много е вкусно. Ау, Силвия, тя докато свали очилата, влиза. Ау, Силвия, тук има някакви хора с табли. Давай да излизаме. За мой късмет през това време Варна изсипа нечовешки дъжд и Елена е в капан. Значи отгоре не видя актриса от Народния театър. Според мен имиджа на Елена рухна за това. Тя не хапна нищо, преструваше се, че ме придружава. Като болно дете, което трябва да се храни. След това в Париж отиваме в гурме столицата на Европа. Да. В Париж. Я заведох да яде в супермаркет. В супермаркет. С строителните работници. Да. И с нейния френски, нали, франкофона от френската гимназия. Това обяснява, вика, сега ела тук страхотно и влизаме в супермаркет и аз пак избирам някакви салати от щанд. Хубаво ли беше? От това да ти сипат, от това да ти сипат. Много хубаво беше. Беше вкусно. Бяхме в музея на Диор. Естествено, Дупе трябва да знае 2300. Но тук си сложила Шанел, гледам. Да, след супермаркета в Диор. Това е, нали, тук винаги, за да има амплитуда, за да усетиш, че дигаш температурата. Ако имаш, чакай сега да те питам, ако имаш възможност за един ден, това е много хубав въпрос, аз си го харесвам. Ти си го измислил? Да измислил. Да влезеш в обувките на някой друг и да ходиш цял ден, кой ще е този човек? Ама, зависи дали искам да бъда него, да правя това, което той прави, или да поправя това, което той прави. Ти си избери.
Зависи от човека, според мен, който си избереш. Много ме е гнус от гъбички, това да обуя чужди обувки. Метафорично. Аз и на плажа гледам кой къде е стъпил на пясъка, за да не стъпа там, защото ако има някакъв проблем с педикюра, би ме ужасило. Аз първо не искам чужда работа, защото си имам достатъчно моя и смятам, че човек трябва да си върши своята. Но ако съм си мечтала да бъда нещо друго, ама то пак е като роля. Аз го гледам като роля, а не като път. Но много ми харесва една женска фигура, която според мен наистина е променила доста и чертежа в световен мащаб. Играна е много пъти от много актриси, но ми се струва, че никога не е разказана правилно, дори от сънародниците си, макар че тя е царувала в Русия, но не е рускиня. Става въпрос за Екатерина Велика. Защото държавническия замах на една нерускиня, която управлява неуправляемото, каквото е Руската империя, ми е много любопитен как човек стига до това. Ти не се раждаш такъв. И даже мисля, че сестра ѝ е била избрана за съпруга на императора, наследник, престолонаследника. Но поради някакъв там конфликт тя заема мястото и нито е била красавица. Да, имала европейско светско образование, но отиваш в чужда държава, която, повярвай ми, няма нищо общо с родината ти и прави невероятни чудеса. Просто времето е различно. Тя се буди прекалено рано, става сутрин, работи наравно с министрите си, първа се вакцинира, прави държавен преврат с любовниците си. Пак е визионер и е много с любовниците си, напред, вкарва в кревата си. Какво може да направи една жена? Дайте и правилните обувки и тя ще превземе света. Или правилните мъже, не знам, но трябва да я слушат. Вярваш ли, че жената носи щастие? О, жената носи живот. Живот. И аз не ги деля на полов принцип, но ако говорим за жената, толкова хубаво е описано от нашия си Елин Пелин. Умря баба Магда и къщата рухна. Разбираш ли? Запали се чергата. Запали се чергата. Жената, когато си загаси светлината... Тя държи света в ръцете Жената, когато си загаси светлината и си загаси обичането... Тъмнина. Тя само като погледне Боба и той ще вкисне. Няма как. И всъщност най-красивото на това, което виждам, че младите момичета се опитват да направят, е да върнат женствеността си. Да работят не върху тестостерона в себе си, да бъдат състезателен тип, ръководителки, борбени женища, които са лактести парцали, които бутат напред, а просто отключи себе си, намери, харесвай се, обичай се, погали се, приеми се. Бъди нежна, крехка, чуплива. Това като казвам, търси женствеността си, нямам предвид. Точно така, да. Страшни неща. Съдържанието е важно, не опаковка. Работи върху това отвътре, то е уникално, светло, чисто, божествено. Космично е, то е вселенско. Слагай му дърва, гледай го да гори, то си иска грижа, а не отвънка. Защото сега, защо в Прага не видях нито една направена така, бе, Елена? Ще разболях се, бе. Как е възможно, бе? Не видях нито такива ногти. Народопсихология. Добре, ще прочета пак Иван Хаджийски. Иван Хаджийски. Добре, понеже ти си човек на словото, обичаш книгите. Аз също и всъщност повечето книги, които ми препоръчваш, са великолепни. С теб непрекъснато обменяме възможности за нови заглави, за нови автори. Кажи една буква от азбуката. К. Кажи някакви хубави думи с К. Кръст, клетва, котва, катран, калай, клевета, кумир. Още една сетихме с 3 букви. Ако имаш... Ако ти кажа, че утре ти е последния ден, какво ще направиш? Ще си легна. Жестоко. Няма ли да хапнеш преди това? Те като спряха лютите чушки и червеното вино, вече не знам. Няма смисъл. Ако се обадиш на Еличка, какво ще ти кажеш? Няма да се обада, да не съм луда.
Децата ни са не за да ги тревожим. Точно така. Децата ни са... Те са по-силни от нас, по-мъдри от нас. Разбира се, и времето, в което те По-страхотни ще живеят, ще бъде по-хубаво от това, което ние в момента или не разбираме, или не правим както трябва. Не ме е страх за тях. Единственото, което е трябвало да направим, може би вече е късно и за мен, и за теб, е да им дадем инструменти за справяне. Те ще си ги създадат. Аз вярвам. Има по-подготвени деца, Елена, от моето и твоите. И то е... то не е наша вина. То е... Ние просто така обичаме. Ние с теб, това ни е начина да обичаме. Начина на обичане е така. Ние така обичаме, обгрижвайки и даваме един, на пръв поглед, рол модел, как хубава дума, един модел на поддържание, който те няма как да избегнат. А той, както знаеш, и при теб, и при мен, ние не сме лактести кучки, които вече са решили мача си до възрастта, на която сме стигнали. В този ред на мисли не ги направихме гъвкавки, мекички, конформисти. Те винаги ще пазят истината, винаги ще се борят за справедливото, винаги ще бъдат от честната страна на живота. Ще има чувствителност към да, доброто, ще се свързват с такива хора. Да, но те стават по този начин и емпатични, стават по-чупливи, но по-красиви. Порцелан, не са пластмаса. Съжалявам. Сигурно пластмасата изглежда по-ефектно, но техните качества са други. Не се страхувам за Елица. Страхувам се от страховете й, защото е коза. Това е с този асцендент Скорпион. Няма да е по друг начин. Искам да й покажа едно единствено нещо, в което категорично вярвам. Човек може да има всякакви планове, може да има всякакви делници, корави, сурови, и войни, и глупости, но това е доказано. Единството, върху което трябва да работиш, е вътрешния си център и ясна представа, че там, където отиваш, знаеш, че е високо, светло, ясно и чисто. И че го можеш, и че можеш да се държиш, като че ли то вече е факт. Без значение кой си, къде си, дали си в затвор, дали си проститутка, дали си министър-председател. А не да демонстрираш външни светски борби за лайкове, а да... Въпреки това, което те спъва в момента, ти да знаеш, окей, това е момент на снимка. То те спъва, не е готино, горчи, смърди, то до тебе не се търпи. Обаче... Аз съм за друг влак, бе. Аз съм за друг полет, бе. Аз няма да пътувам с тебе, бе, пич. Аз тук само за малко сме на едно летище. Някакси да се науча, че всичко, което се случва в живота им, е предназначено за тях. Мила, и е част от никой не пъти може да им, го част вземе, от израстването. Но въпросът е за какво мечтаят, а не да се страхуват. Тази така постигна, онази. Голямо никакво значение няма. Аз не мисля, че нашите деца се страхуват, но имат този съревнователен без да искаш процес. се сравняваш с другите. Ние не се ли? Само, че ние сме си изградили такъв имунитет, че по-скоро взимаме нещо, което ни харесва от другите. Може така би как работят в Европа, в Америка. В такъв смисъл, ти непрекъснато ходиш до Лондон, гледаш спектакли и ми кажеш, няма стигане. Какво правим ние? Искам да си сложа един камък и да се фърля в сцена. Какви артисти сме ние? Търси да я върнеш. Но ние продължаваме тази устойчивост. Продължаваме да го работим това, защото го обичаме и защото така можем да оцеляваме, така се лекуваме. Аз не искам да оцелявам, аз искам да живея. Искам да живея и съм лакома в това да живея и да работя, но искам да го живея с хора, с които да мога да създавам нещо, да качваме ниво. Силвия Лулчева, обичам те и ти благодаря. Кажи ми нещо от последната ти пиеса, премиера, която аз гледах, Госпожите, по текст и режисура на Лиза Шопова. Кажи ми и с нейно партньорство на сцената. И с нейно партньорство. Прекрасни сте, толкова луди, толкова шеметни, толкова хващащи за гърлото на моменти, толкова истински. Нека всички да отидат да гледат пиесата. Кажи ми някакви хубави реплики от нея и последните думи да са твои
в днешния разговор. Ние артистите лесно си служим с реплики. Това, което намирам за ценно в тая случка, е пак партньорството, защото театъра си е партньорство. И Лиза, която има големия камък на шията от нечовешкия талант на родителите си, отказа се от сцената, отказа се от дублажа, започна да пише, постепенно се върна към режисура, сега се качва и отново на сцена. Е един истински пример за това, че знаеш от какво се отказваш, защо се отказваш и кога да се върнеш, ако обичаш и ако искаш и ако знаеш на къде си тръгнал. Тя не можа да изневери, но не, че не си е тръгнала за да изневери на мечтата си. Просто е решила, че това не е нейното. Не е мястото, в което се чувства добре. Надградила е, пораснала е и се е върнала, за да се учим пак двете, една до друга, така както сме завършили почти наравно, тя една година след мен. И да имам такъв деликатен човек до себе си, ме респектира, караме да се чувствам благодарна, щастлива и с усещане за жена. И да не ми е тежко, като се прибера вкъщи и да кажа, и този ден мина града. В смисъл, не беше града. Не е шедьовър. Аз не са... Има хора, които отиват по интервюта и разказват как са снесли златно яйце. Не сме. Не е златно. Обаче е хубаво. Си е наше. И е много, много вкусно. Много вкусно. И съм готова да го споделя. Стига някой да дойде да гледа госпожите в сълза и смях. Ще дойде, ще гледа. Благодаря ти. Сега имам ни прелесни цветя за теб. Аз ти казах, че натам отива. Ето, не. Божури! Да, те са от Lady Flower, както Божури. и нали всички други знаеш, че цветя. са ми любимите цветя, да, знам. Специално за теб са в този сезон. А как ухаят? Те са толкова красиви, разнообразни, нестандартни, каквато си и ти. Градински и диви. Така че са за теб. Благодаря, защото това се гледа от семенце, пораства и си тръгва, за да се превърне в тор за нещо по-хубаво, което ще се появи някога. Така че цветето е много жена. Благодаря ви, Силвия Лулчева, в усещане за жена. Благодаря.